По-добре ли си вече? Ще се оправя. Кристин, какво е подзаглавието на родителите? Ще ми отговориш ли? Не знам. Ти добре ли си? Добре си не съм. Може някъде с влака. Може по-наблизо. Може Бургас. Може да отидем до Пловдив. Добре ли си? И какво доказваш? Не издържам вече. И аз не издържам. Исках нещата да са шест. Всичко да ми се върти около. Да не казвам какво. А то накрая... Не те разбирам, моето момиче. Защо не погледнеш нещата отстрани? В смисъл? По цял ден наблюдавам хората и техните нищожни проблеми. Едни тръгнали да бягат, други идват. И ти си така. Изнервена, нетърпелива, обидена на света по една или друга причина. И в същото време толкова млада и хубава. Благодаря. Това е подзаглавието на романа Годиното. И в живота на българина в навечерието на освобождението. Какво иска да каже бай Марко с израза лудите, те да са живи? С тези думи Марко визира хората, които се борят за свободата на народа. Каква е композиционната роля на първата глава на Годиното? Експозиция. Браво, Кристин. Хора! Вижте го тоя. Последния път, когато си чаках влака, ме заговори и почна нещо да ме получава. Какво толкова ти е казал? Животът е спирала, девойче. Един път си горе, друг път си долу. Не си броя усмивките, а силите, които хабиш за сълзи. Един път си горе, друг път си долу. Спирала. Шар. Добре. Нервна и бърках го. Айде си. Дея, тебе снима между другото сега. Бай, Марко. Без да гледате в мен. Погледни Тоника.